Господин Зонтак, какви са основните характеристики на технологията, която използва вашата компания? Технологията ни е базирана на принципа на покритие на различен тип повърхности, което е безцветно и дезинфекциращо. Акцентът в момента е разработването на начин за изолиране на повърхности и защитата им от полепването на бактерии в контекста на защитата от COVID-19. Ние предлагаме продукти с траен предпазващ ефект, които осигуряват защита и са безцветни. Много лабораторни изследвания доказаха, че нашите продукти, насочени към борбата с COVID, намаляват с 10 пъти възможността за инфекция от повърхностите. Какви са повърхностите, върху които могат да се използват вашите продукти? Те могат да бъдат използвани върху всяка повърхност, която е водоустойчива, защото нашите продукти са на водна основа. Всички те могат да бъдат трайно защитени. Какво означава трайно? Колко време продължава действието на продуктите? Правим лабораторни тестове за една година, три години и четири години. Резултатите показват, че защитата не изчезва, ако повърхностите не се докосват за такъв период. Ако ги докосваме или чистим, е хубаво защитният слой да бъде подновен, например след година. Но до тогава имаме пълна ефикасност на продукта. Например, когато сме си вкъщи, кои са повърхностите, за които е много важно да използваме покривен слой? Първо, задължително трябва да защитим вратите, дръжките, които постоянно докосваме. Така че е много важно да използваме продукт, който да убие вредните микроорганизми. В банята е необходимо да постигнем висока степен на хигиена. Ако усетим лоша миризма вкъщи, това е сигнал за бактерии. Те трябва да бъдат унищожени преди това. Те винаги предизвикват първо замърсяване, а след това имат мирис. Моля, разкажете ни повече за нанотехнологиите, които използвате за създаването на продуктите си. Те са революционни, а за вас българският пазар е ново предизвикателство. Технологията е изключителна, защото няма никаква химическа намеса, за да бъдат убивани микробите. Има остри молекули, които са на повърхността. По този начин те разбиват цялата бактерия. Така че имаме физически ефект върху тях, а не химически, който е естествен, полезен за кожата, съхранява я, освен това е много по-траен. Мислите ли, че сме готови за такъв тип нови технологии, нанотехнологии? Да, особено в момента мисля, че е важно да мислим за алтернативни начини за осигуряване на собствената си безопасност. Знаем със сигурност, че поне 10% от инфекцията идва от допир, т.е. от досък с кожа повърхности, след което допир до собствената ни кожа и инфектиране. 10% не звучи много, но това реално значи, че можем да се заразим дори от човек, когато никога не сме срещали. Можем да се заразим в магазина, отиваме, пазаруваме, без да знаем кой е минал оттам и вече сме заразени. Нашият начин е най-добрият, особено за повърхности, които всекидневно са докосвани от много хора. Можем ли да използваме нанотехнологиите и за някакъв вид собствена защита? Не планираме използването и върху кожа. Няма такива лабораторни изследвания. Продуктите ни са за използване върху повърхности. Какво интересно откривате в България? Защо се насочихте към българския пазар? Оказва се, че българският пазар е много интересна нова ниша за нас. Това е държава, която се развива особено бързо в последните години, което значи и все по-голям пазар за нашите продукти. За България знаем, че се работи все по-професионално, особено в нашата сфера. Доколкото разбирам, нанотехнологиите са бъдещето според вас. Вие допринасяте за пренасянето им у нас. Точно така. Освен това, това бъдеще ще се развие още повече в България. Свързахте ли се с български учени или експерти в тази област, с които да работите? Доколкото разбирам, нанотехнологиите са бъдещето според вас, включително и на българския пазар. Да, имаме препоръки от някои експерти, които се занимават с тази тема. Има хора, които работят в областта на нанотехнологиите и във вашата страна. В момента извършваме проучване и очакваме резултатите за конкретните интереси и показатели в България.
distribution in the world, the countrywide. Good. And finally, what are the types? А какви са експертите, с които вие работите в Германия? In your company until now. Ние работим с инженери в областта на химията, микробиологията, биологията. Ние трябва да свържем химическата страна на нещата с биологичния ефект. As well as bioengineers or doctor of microbiologists. Okay, and really at the final. На финала, мислите ли, че нанотехнологиите, които използвате, могат да бъдат използвани в медицината, в биотехнологиите? Also in biology. Actually, we are following the path in nanotechnology. Поне на този етап не. Концентрираме се върху начините, с които нанотехнологиите могат да бъдат използвани в областта на предпазването от замърсяване и бактерии. Не върху нанобиологията или наномедицината, които, разбира се, са много важни отрасли. Но в бъдеще, мисля, че има огромни възможности за развитие и на тези сектори от наша страна. Защото това е бъдещето. И аз много ви благодаря. Много ви благодаря за това интервю. You're welcome.